Великден дойде отново. За пореден път християнският свят ще празнува възкресението на Христос и триумфа на живота над смъртта. За пореден път традициите и тържествата на Великден ще направят света по-светъл и по-добър. Щастлив съм да бъда заедно с вас от такава нощ. Нощта преди Великден. Нека да започнем празничната ни програма с аплодисменти. Защо не? Ще има наистина заслужени аплодисменти за специалните гости на вечерта. Едно изключително трио от изключителни музиканти. И аз искам да ви представя. Трио Тенорите, дами и господа. Всъщност, време е да благодарим с наистина силни аплодисменти на нашите домакини, които се грижат за доброто ни настроение, за празничната програма и разбира се за изключително вкусната вечеря. Сега е момента да ви кажа, че хотел Ястребец поднася изненади на своите гости всеки уикенд. Изпълнен с новите спа процедури, релакс терапии, басейн и модерен фитнес, а за почитателите на хубавата кухня и на добрите вина има и специални дегустационни вечери. И разбира се, като истински професионалисти, домакините ни в хотел Ястребец се грижат с много любов за най-малките си гости, с страхотния детски център, който днес прие всички малки гости и те отсветиха за великденската вечер своите прекрасни яйца. И така, знаете, скъпи малки приятели, ще направим конкурс, за да изберем кое е най-красивото отцветено великденско яйце и ще има специални награди за най-красивото отцветено яйце от момиче, най-красивото и най-добре отцветено яйце от момче. И аз ще ви представя сега многоуважаемото жури, което ще се погрижи за това оценката да бъде не просто компетентна, но и безкомпромисна, за да се зарадваме всички заедно на победителя тази вечер. И така, много моля журито да заповяда ето тук, при масата, на която са поедисаните яйца. Журито влизат инженер Колев от страницата Highlight на Facebook, медийни партньори на събитието.
госпожа Рени Попчева, съорганизатор на събитието, и господин Десислав Господинов, директор маркетинг и продажби на хотел Ястрево. Моля ви, господа, моля ви, уважаема дамо, разгледайте добре яйцата, имате достатъчно много време, за да изберете един победител при момичетата и един при момчетата. Кое ще бъде яйцето, което ще ви хареса най-много, ще разберете след малко. Сега аз искам да поканя тук, на този импровизиран дансинг, всички деца. Деца, къде сте? Елате при мен. Защото тази вечер е пълна за съзнание. Заповядайте, ето тук. Заповядайте, да, добре дошли. Заповядайте, млади господине. Къде са всички останали деца? Госпожице, заповядайте при нас. Хайде, моля. Малка госпожице, вие няма ли да дойдете тук на данса? Заповядайте, има ли още? Ето го и този млад господин. Чудесно! Сега всички ние, вашите родители и всички домакини ще разберем колко много знаете за празника, който предстои да посрещнем всички заедно. Ще ви моля, ако някой знае отговора на въпроса, който ще задам, само да вдигне ръка и аз ще му поднеса микрофона. Съгласни ли сте? Добре, сега внимавайте, задавам първия въпрос. Ела, приятели, и гледайте внимателно. Още не съм задал въпроса, Миричка, ти вече си издигната ръка. Хайде сега внимавайте. Първият ми въпрос е: кой е Аз казах кой и тя каза аз. Но въпросът всъщност е: кой е най-веселият ритуал, с който свързваме Великден? Ти дигна първа ръка, знаеш ли кой е най-веселият ритуал от всички ритуали? Великден. Кой е най-веселият ритуал, който извършваме на Великден? Ти дигна втори ръчичка, знаеш ли? Кой предполагаш? Кое е най-веселото? Кое е най-забавното, което се случва само на Великден? Великден! Да се чукаме с яйцата! Точно така! Това е верният отговор! Защо не чувам ръкопляскания? Ето за този малък господин има специален подарък, знаеш ли? От Софийския постоянен цирк на сцена. Сега ще можеш да разбереш къде се намира той, да посетиш неговите спектакли и, разбира се, да се радваш на сувенирите, които специално ти подаряват от Софийския постоянен цирк на сцена. Аз продължавам с въпросите. Готови ли сте да отговаряте? Добре, внимавайте сега. Как се казва яйцето, което побеждава всичките останали? Как? Борец! Точно така, борец е верният отговор. Браво. И за теб подарък от Софийския постоянен цирк на сцена. Честито, аплодисменти. Колко много неща знаят за празника нашите прекрасни деца. Продължаваме обаче с един много сложен въпрос. Той за по-големите или пък за тези, които са помагали на мама при боядисването на яйцата. Знаете ли кога се прави боядисването на яйцата? На Великден! То се прави на Великден, но кой ден преди самия Великден? Знаеш ли? Чувал ли си? А вие вкъщи кога боядисахте яйцата? Когато се приготвяхме да тръгнем на хотела. Когато се приготвяхте да тръгнете на хотела. И понеже предполагам, че сте дошли вчера, вчера ли дойдохте на хотела? Значи сте боядисвали яйцата в четвъртък, така ли излиза? Да. И сте ги боядисали точно тогава, когато яйцата се боядисват. Аплодисменти за правилния отговор и за това, че в семейството се спазват празничните великденски традиции. Подарък от Софийския постоянен цирк на сцена и за теб. Сега обаче, внимавайте, някой да знае какво на цвят е първото яйчице, което се боядисва в къщи. Какво? Червено! Точно така, ти вдигна първа ръка и знаеш, че то е червено. А знаеш ли какво се прави с червеното, с първото червено яйчице? Да, разбира се, че се чука и след това се яде, но какво, когато се боядиса, какво се прави? Къде се докосва? Къде мама докосва детенцето? На челото! Че къде? На челото! Браво, страхотен отговор. Заслужаваш, разбира се, и ти подарък. И ти каза, така беше, всички вие знаете колко умни деца и как знаят всичко за празника. Чудесни сте. Сега обаче много важен въпрос. Много важен въпрос. Искам ти да ми отговориш. Как се поздравяват хората на Великден? Какво се казва? Казва си... Христос. Христос воскресе! По-смело, милички!
Мишка, не се притеснявай. Точно така, Христос воскресе. Подарък и за теб от Софийския цирк на сцена. Обаче сега трябва да видим дали някой знае какъв е отговора на Христос воскресе. Какво се отговаря, когато те поздравят с Христос воскресе? Знаете? Искате ли да потърсим помощ от родителите? Да! Какъв е отговора на Христос воскресе? Много добре, но за вас няма да има подаръци. Защото подаръците, разбира се, за прекрасните деца, които толкова много знаят. И за тази малка госпожица една утешителна награда с надежда да дойде в Софийския постоянен цирк на сцена и да се забавлява изключително много. Смятам, че журито вече е взело своето решение и понеже повечето от вас, които участват в конкурса, са вече тук, да разберем сега. Уважаемо жури, готови ли сте с резултатите? Да! Кой ще дойде, за да съобщи? Госпожо Бобчева, моля ви, заповядайте тук с двете яйца победители. Най-доброто според вас отцветено яйце от момиче и най-добре отцветеното яйце от момче. Внимание, да чуем първо кое е прекрасното момиче отцветило най-добре яйце според вас. Добър вечер за всички първо. Това е Ради. Ради! Къде е Ради? Ето е Ради. Къде е? Няма ли Ради? Ради е момче! Добре, Ради, аплодисменти за Ради. Браво, Ради! Я чакай, ела да видим яйцето, а всички да го разгледаме. Браво на Ради! Охо, страхотно яйце, виждате ли колко е красиво? Ето го и подаръкът на Ради, от вашите бурни аплодисменти. Ради, Я чакай, позиявай се. Браво на Ради, това се казва страхотен подарък. При това положение сега ще видим, сега ще избере журито яйце, нарисувано от момиче, защото се оказва, че и двете предпочетени яйца са нарисувани от момчета. Сега да видим, журито готово ли е? Кое е яйцето, което харесвате най-много? Яйцето нарисувано от Гери. Къде е Гери? Гери! Ето това е Гери! Ръкопляскания за нея! Гери, чудесно! Гергана! Гергана! Ето този подарък е за теб! Ти беше нарисувала страхотно яйце! Браво, честито! Аплодисменти за нея! Аз също имам своя специална награда и тя е много специална за изключително старание, вложено в обогатяването на едно празнично великденско яйце. И моята награда, която е мега интересна татуировка на Сваровски, е за Анджи! Моля, ръкопляскания! Ето. А сега ви предлагам да седнете по местата си, защото трябва да хапнете нещо, нали знаете, че тази вечер ще има, може би и танци, може би штури игри тук в хотела, но сега е време всички вие да хапнете по нещо. А аз, от името на нашите любезни домакини, бих искал отново и отново да ви кажа на здраве и добре дошли, уважаеми госпожи и господа. Забавлявайте се в тази празнична вечер. За вашето добро настроение бих искал да се погрижа сега и с няколко мои изпълнения. Първото от тях нека да бъде поздрав за прекрасните дами, които озаряват с усмивката си неща. Една песен за тях, за жените, без които под всички мостове в света отдавна щяха да се спрели да шумят какво? Ами реки, разбира се, маестро музика. Здраве на цялата компания. Спри си, отивай, ще ми бъде тъжно, ще ми бъде тъжно, без твоите ръце. Не си отивай, днес ще ти направя най-страшното признание. Браво на вас! Под мостовете не шумят реки. Здраве, за дамите! Когато ти не си с мен, пристанищата са пустинно тихи. Когато
през мен. Пристанищата са пустинно тихи, когато не те няма. Точно така, полагайте от място.